Здравейте, хакери и хакерки! Аз съм Наделина и днес ще говорим за APIs. И първото нещо, което ще започнем е с инсталацията на UV, който е Package Manager. С UV ще може да инсталираме Python, защото ще използваме Python и FastAPI. И след това ще инсталираме FastAPI, използвайки UV. Затова отиваме в Google и пишем UV install. Излиза първата страница. Казва ни как да инсталираме UV. Имате за Mac и Linux или Windows. Сега сме на Mac, затова ще инсталирам с curl request от терминала. Изпращаме този request. И сега виждаме, че вече всичко е инсталирано. И може да правиме командата UV, може да я изпращаме. И сега виждаме, че имаме различни опции на какво можеш да изпратиш с тази UV команда. UV init може да създаде нов проект и така нататък. Може и да инсталираме версии на Python. Сега вие сигурно, ако нямате Python инсталирано, вече може да направите UV. Ето тук казва installing Python, UV Python install и изпращаме тази команда в терминала. Аз вече имам Python инсталиран, но ако изпратите този request, ще ви инсталира новата версия на Python. И след това може да използваме init, за да може да си създадем нов проект и трябва да дадем някакво име. За това ще направим UV init и ще го наречем nad API demo. Както искате го наричайте. И сега създаде нова папка с това име, с този проект. Ще влезнем в този фолдър и ако видим какви файлове има, вече е създал 3 файла. PyProject.toml, там слагаме всичките libraries, които искаме да инсталираме за нашия проект, hello.py и readme. И сега искам да отворя тази папка. Ще направим code и отваряме тази папка с code, Visual Studio Code. Готово. Сега, ето тук виждаме нашата версия е 3.13, най-новата. Тук може да инсталираме нови libraries, каквито искаме в Dependencies. И вече ни създаде нов Python script, който се казва Hello. Имаме main method и тук вече е създал някакъв код. Но ние искаме да говорим днес за APIs, затова ще отидем да инсталираме FastAPI. Отиваме на документацията и търсим installation. Ето тук. Това е името на FastAPI, дето трябва да сложиме в нашите dependencies. Затова ние може само директно да ги сложиме в ето тук, PyProject.toml dependencies. И сега, ако го сейвнем, тук има терминала, отваряме нов терминал в тази папка и може да направим UV sync. Сега ще видите как ще инсталира това, което ни трябва. И за това трябва да изпратиме source.vn/bin/activate. Ето сега, това вече сме в виртуален environment. Всичките libraries, които инсталираме, те се инсталират в този environment. Всъщност, нека да добавим още информация, защото създаваме нашето първо API. В main.py ще създадем нов файл. Може да изтрием този не ни трябва. Или само може да го ренеймнем. Ще го ренеймнем main.py. И сега слагаме тази информация тук. Ето. И сега трябва да го раннем. Това ще създаде сервер, FastAPI сервер. Виждате на порт 8000. И това е нещо, което изпращаме тук командата FastAPI dev main.py. И какво прави това е, че ни създава localhost server. На нашия компютър локално имаме сервер, на който
може да създаваме APIs и да тестваме с FastAPI.